Здравейте, здравейте отново, приятели, във втори епизод на Regrowth, нашата модна поредичка. Модната, не модна, модна. Тя се е модна, така да се кажа, така че нашата модна поредичка. Така, приятели, в предния епизод, знаете, тук почнах да си правя ето това местенце за Sugarcane и сега обаче аз промених и съм сложил тук, нали, двата кропса. Ма този защо не е пораснал? Пораства е бързо, за да може да мутира тук. И когато мутира, вземаме семената и ги местим тук. Също така, приятели, поставих Seed Analyzer-а. И вижте сега как се борави с него, понеже знаете, че тази книга преди път я отворих, нямаше нищо и аз се прочетах сега. Прочетах я, да. И ако сложим семе тук, това вече е анализирано, това семе. Анализирал съм го, приятели. Ще трябва да сложа друго семе. Момент. Това е готово. Това тук или и ти се анализирано? О, не е анализирано. Слагаме го това тук. Жблъц. И вече го има. Discovered one seed. Сега трябва да го има вече. Опа, има го, да. Този seed произвежда жито, както знаем. Very common, but very nutritious. Така. Ще можем да му разузнаем мутациите по-нататък и най-различни други неща. Сега вече можем да се го вземем. Имаме два такива сида. И да, аз ще ги засадя, понеже ще са ми нужни страшно много от храни и мутации и най-различни неща. Ето сега виждаме, че мандрейка е готов. Даже имаме два мандрейка. И този път се радвам, че не стана неприятното нещо, което трябва да го гоним. И сега ще видим този мандрейк. Ще погледнем и него. Да видим как той ще го идентифицираме. Growth 1, Gain 1, Strength 1. И те са така, нали? Mm-hmm. Да видим в книгата какво пише за него. И така ще си попълним колекцията, приятели. Ето мандрейк. Tier 1 Fruits. Нищо не пише като информация, понеже е от Witchery мода, а не е от Ботания. Така де, това не е Ботания, ами това е Agricraft. И става вечер. Ще трябва да си намеря, между другото, легло. Ще видим как да направим прежда и такива работи, защото проблемно е да няма легло. Така че сега ще трябва да изчакаме да мине вечерта. А аз ще се подготвя сега. През вечерта ще се подготвя да направя мутандис, понеже имам материалите. Трябва да ми два мандрейка, тук що взехме втория, бонмил и трябва ми лудаш и кактус грин. Но за да направим кактус грин, може да ползваме зелените ето от ботанията, зелените трани е такова, така че сега ще си направим една маника, с която с дадената маника ще можем да си направим друга маника, с която да смелим третата маника. И да, тези явно не действат винаги като дърво, което е малко тъжно, защото почва да ми свършат тези дънери. Но съм сигурен, че ще разбера точно как да боравя с тези. What? Аха, момент. Трябва ми... Мариколчър, ботания, искам ботания, а така. Така, бол. О, тя е променена това. Да, Форестър. Те са променени някои рецепти. Така че трябва да внимаваме. И сега пак не мога да се направя обаче халф слабове. Аз всъщност мисля, че мога. Мога. Ха-ха. Така че ще си направим. Даже ще си направим още да имаме. И чуваме пак някакви гърмежи, което е някакси странно. Защото не мога да разбера откъде са. Имаме си бастет, бол, мол. Даже още сега ще мога да направя нужните неща. Трябват ми... Нямам зелено! Защо? Защо? White grey. Трябва ми нормален grey. Така ли е green? Еми, в новия ден ще отида да посъбера малко от... А, аз имам. Аз виж колко много имам. О, леле, колко много имам. Дай ми зелено. Опа, мерси. Още от първото ми дари, това което търсех. Така. Момент да се разтовари малко и виждаме, че сме пълни с неща отново. Грин? Грин, супер. Две дава, мисля. Първо трябва да го поставя ето така. Да.
Забравих, че така се прави. Къде са? Аз ги свалих ли? Нещо се случи с тях. Така, две. Първо ги правим на листенца и тогава ги правим на такива. Така че ще са ми полезни. Ще трябва да изгоряе малко от... Ето е тези. Ще ми трябват... Как се правят? Като горим саплинги само. Или просто трябва да ходя да чупя дърветата, защото мисля, че от дърветата ми се падаха. На мен ми трябват ми 4, аз имам 2. Следователно ще ми трябват още 2, за да го направя. А сега мога да оставя някои от нещата, които не са ми нужни. И да изчакам да дойде деня и заедно да отидем да разгледаме. Искам да видя тук дали... Събера реколтата, приятели, беладоната не е готова. Те не са готови. О, аз съм събрал доста. Това тук ще ме е честа за хубави неща. А тея сега ще ходя да ги засадя. Ако знаех тея за какво са... А, ще правим... някакви валове. Интересни хубави работи. Ще ги запазя и тези. В това зомби май ще може да дойде при мене. Май стената ми не е достатъчно подсигурена и ще трябва да я оправим, но има време. Това ще го държа в мене. Това ме е джънк честа и най-вече, така че... Така. Аз да събера от тези wood ash, копах малко дървета. Копах дървета, защото използвах flint mud tool, което се ползва за абсолютно всичко. Ползах малко и брада тая, да не лъжа. И така, сега ще си направим това нещо. Три стават, добре. И да видим, може да си изберем мутадинс. Да, ще си избера мутадинс най-вероятно, понеже тези двата мога да ги получавам по други начини. И следващото е USAP. Anoxious Quest Elsewhere. Аха. И сега ще трябва да направя 4 ок саплинга. Use mutagens on one grass to mutate it into other plants. Most of which can also be mutated from it. You don't want it. Repeat this until you can get saplings. Така, сега ще тестваме. Доколкото разбрах, long grass не трябва. Това не може да се ползва тук. Интересно. Може би трябва да отидем навън и да видим grass. Оп. Това long grass, след това е tall grass. Да видим. Имаме 15 мутагена, дали ще? Не. А long grass как да се направим? Сега, трябва да са ми граснати, трябва ми грас. Точно така. Някъде бяхме намерили. Грас имаше от време на време. Днес can turn into saplings. Deadwood. Някъде бяхме намерили парчета такава почва, която беше зелена. Помните ли, приятели? Аз помня много добре още при началото на играта, като почнахме. Имаше такова място. И сега ще го намерим къде е. Ето тук има едно. И тук има едно. Хоп! Хоп! Така. Нещо не прави като хората. А, приятели, аз съм много глупа. Трябва да е единична, не да е double long grass. Виждате сега плък. Уху, цвети. Добре, сега ще се направим малко така да видим. Трябва ни саплинг. 4 саплинга не трябват. Аха, autumn sapling. Не е такива обаче. Трябва ни кактус. Охо. Ред камамбера. Упс. Аз мога да ги въртя, е. Ама аз няма да ги въртя, за кого? Когато ми се падне, ще се го вземам. Абе, тука нещо скимти. И много ме е страх. Ох, саплинги. Не знам какво се чува постоянно, но... Дай ми ох, саплинг, де. Ох, саплинг. Фърн. Тъй, че фърна не мога да го взема. Трябваше да го... Ей, за малко. Дай ми... Еми, това ще е един такъв, по-такъв... труден... квест. Ще ми трябва още много мутадис, но аз ще си направя така или иначе. И после ще отида да събера саплинги, а сега ще видим какво ще правим за напред. Само да видя сега какво е на Silver Base на Ичара. Може би ще го... Ще засадя тук. Уичери. Аха... Интересни саплинги, ме. Може да са плодови дървета някакви.
Тук имаме още едно такова. Ще ги засадим, ще направим света Witchery Sapling. За сега така, някой друг Sapling. Dust of Ireland. Ти за какво си е юзич? А, то това е цвете. Това е цвете, така че това цвете ще го оставим ето тук. Това също е цвете. Witchery ще го върнем. Кактус. Four of these non-picky cacti can be crafted into a cactus paste, which can be smelted into a cactus green. Аха. Ясно. Тези също са цветя, такива гъбка. Те са нормални цветя, приятели. И този Witchery вече не знам за какво е, но... Wheat. Може би ще го изчакаме, може би ще стане от него нещо. Така. Виждаме тук. Хопа! Опа! Чиста работа. Така се прави, така се прави. А, къде ми са сега двата шагаркена? Цънк, цънк. Поне ще им са ми нужни доста шагаркенови най-вероятно. Нещо друго тук да е пораснало. Градинката ми после ще направим по-голяма. Аз тук сложих случайно да видя дали няма да стане някакви мутации от само себе си. Но за сега няма. За сега няма. Но има гърмежи. Не успявам да мерим нито един саплинг, но ще продължим после с саплингите. Сега може да видим някоя друга такова да почнем. Bound print. Oak bookcase. А, нямам. Ще ми трябват саплингите. Със сигурност oak bookcase. Ще направим сега за книгите. Едно bookcase-че. Защото ще имаме нужда със сигурност. Искам само да видя тези играят днес на като нормални. Не, не играят роля. Мога ли да направя за тя по някакъв начин рецепта? Аха, аха. Значи правим така. Правим така. Хоп, ясно, добре. Решихме проблема с Dead Wood. Bookcase. Второто е Book Binder. Binder. Binder, приятели, Binder. Букбайндър, лесна работа. Имаме се тук. Аха, чакай, чакай, чакай. Два стринга и два папирус. Два стринга и два папируса, приятели. Два стринга и два папируса. Имаме точно два стринга и два папируса. Така че всичко е наред. Може би обърках така. И сме готови с този квест. Ще вземем книги X Experience Droplet. Give 40 Experience. Добре. Сега, къде да оставим временно тази библиотека? Мисля да оставя време, но ето е тук и да се наредя абсолютно всички книги на нея. Шлъц, хе-хе. Цънк, цънк, цънк. Шлъц. Шлъц. Много, много красиво. Много красиво. Ай, тази книга мога да държа тук, но не мисля да я държа тук. С левия бутон? Не, с десния бутон, само така мога да ги взем. Добре, искам да видя сега в квеста какво пише. Какво пише за самия квест? You remember press H to open a... Майнопедия. Ха! Леле! What the hell? Интересна минута. Library. Custom books. Тук мога да добавям книги и работи най-вероятно. Да. Ще го прочета после по-обстойно. Сега виждаме... Requires to quest to be completed elsewhere. Tulet with the knowledge. О, трябва ми Mighty Smelting, ще ме даде. Аха, това е много яко. Виждате, ние наистина сме поставени на този свят да презървнем всичко, което е загубено. И затова играта ни кара да правим библиотеки и да складираме информацията. Ще ни трябва Oak Mark Frame, Drafting Compass, Empty Map. Тук е един квест ще ми трябва. Това ми се мога да го направя Mighty Smelting директно. Я да видим как се прави. Книга. Червена книга става такава книга. И, а такава книга се прави от... Аха, знам как ще го направим. Вземаме така, вземаме така. Става две. Вземаме така, става така. Хе-хе, много съм добър. Наваме този квест и ни дава още една книга. Diary of a Trinker. Usage. Тинкър. Ще направим тази книга.
А, много мразя думата дайре. Много мразя думата дайре. Как се пише? Диари. Оф, много съм зле. Как се прави зелена книга? Зелена книга с... Аз имам зелена книга, така или иначе. Зелена книга. За който не знае, показвам, защото много често хората се затрудняват как да правят такива книги. И как да си намерят информацията за дадения моб. Мод. Така. Locket. Requires to quest, quest to be complete. Нали два минахме? Аха, вече... Witchcrafter трябва да направим. И благодарение на тези книги сега ще ми е много по-лесно да... Понеже като не знам нещо, ще мога да чета директно. Ще оставим тези за сега. А, то не може. То може само една. Добре. Ще направя Witchcraft, айде. Да прочетем, защото ще е много интересен мод. Да се правим... На вещица. Witchcraft. Witchcraft. Craft. Така. Ехе, те ще ми ги искат всичките сега. Коя точно книга ми трябва? Herbony. Ето я. Ето я. Black Dye. И две цветенца. Добре. Ще трябва да ходя за мутагени още да фармя, така че, така или иначе... А това нищо не прави 100%. Това цвети. А, това цвети е просто като светлинка. Супер. Приятели, имаме дърво. Имаме дърво. Имаме дърво. Дали има плодове това дърво? Не виждам плодове. Извинете, ако чуете отвънка това между другото. Някой реже дърва отново. Ще видим тук дали ще падне някой саплинг. А сега ще продължим с други квестове. Те тук не са много интересни за тези книги. What the world embraces? Crafting... Ааа! То току-що се разпространи. Иха, супер. Ела бро да светнеш в този ъгъл. Може, трябва да правим супер Locket Quest Crafting. Аха. О, ще почваме да правим от тези дървета. Интересно. И какво имаме друго? The Encoding of the World. А, тук съм минал някакъв квест. Сифтър. Сега ще си направим сифтър. Сифтъра ще ни е нужен за почваме да ловим риба. Така че, това е Mariculture. Сифтър, Fishing Net. Ще трябва да се бия с паяци. Но аз нямам никакъв армър. Може би ще изчакам да стане ден и да видя... Уха. Упс. И ще видя дали... няма останал някой паяк, защото имам нужда от... имам нужда от ето това, което се прави по... Котон. Ако може да направим котон по някакъв начин... Ще кога става отвънка, бе? Те много режат, приятели. Ще се видим с малко, аз тук ще поработя. Намерих два паяка и си направих малко дрехи, но ще ви обясня как ги направих след като убия тези паяци. Преди да са се деспаунали, защото... Защото ми трябва тяхната прежда, за да си направя сифтера. Ела, бро. И най-вероятно ще отидем малко да експлорираме. Оха, две. И ти пусни две и ще обичам много паяче. Пусни ми две. Йесе, можело е, не мога да повярвам. Не мога да повярвам, хубави хора. От тези Atom Lock можеш да се направи брони, приятели. Си направих за сега ризница и панталони. Bouncy 8. What the hell is you? What the hell is you? И ще си направя и панталони. И ще отидем на експлорация малко. Виждам, че тук ми дава и... Ух, те много взеха да растат. Но това е добре, понеже всичко тук имам намерение да е... Да е ето такова. Охо, колко саплинги. Също така, направих следното. Сложих тук насякъде е така двойни, защото видях, че почнаха да се спредват. Ето тези не съм ги сложил, аз тук виждате колко много вече имаме. И мандрейка се спредна. Бих се пак с едни лоши. Тези сега да ги пия ли? Да, тези дават експиранс. Ух, че дават доста експиранс. Знаете ли какво това беше грешка? Аз ще си ги запазя, защото ако умрем, ще загубим този така важен за нас експириенс. И да, това не искаме да се случи. Добре, сега докато е по-светличко, аз ще се... Ще оставя малко простоти тук. Това не го знам за какво. Това ми го дари. Аха, това е бук... Ооо, това е букшелф такъв. Не ми каза, че това е ръчен букшелф, който мога да се нареждам всички книги. О, ес! О, ес! О, ес! Просто... Просто ес!
Това е най-якото нещо на света, приятели. Най-мега якото нещо на света. Имаме си... Опс, не е. Имаме си букшелф в нас, който може да ни дава достъп до всяка една книга, от която имаме нужда, когато се поискаме. Което е мега яко. Така. Equipment. А това какво е тук? О, този мод ще е много, много интересен. Това не го бях забелязал изобщо. What is this? О, това е, да, това е новия. О, това е новия магически мод, този, който ви казвах, че съм супер ексайтнат за него. Така наречения Tomcraft. И ще стигнем до него малко по малко, но за никъде не бързаме. Сега да видим само сифтера как се правеше. Още едно ми трябва. Добре, отиваме малко на експлорация, може би, като за край на епизода. Ще отидем малко на експлорация тук в близката горичка. Само да се разтоваря, защото не го направих. Понеже съм много зле. И колко... Колко такива ще ми пуснеш? Така, ще оставим това. Мандрейка ще го преместя, но за сега... Да, ще го преместя още сега. И това също. Книгите, лопатата също ще я запазя. Ще отидем да видим дали има изобщо нещо надолу. Дали ще се струва, не знам. Ще се запазя в мене флинта, защото виждате колко лесно можем да реперваме. И мисля, че съм готов за бой. Интересно ми е... Ще направя следния експеримент. Ще оставя едно, което няма, едно и две, което имат, за да видим дали ще се спредне тук или тук нещо. И сме готови за една кратка експлорация, понеже на този свят не сме ходили. Мисля, че можем да погледнем какво има. А това дали мога да го репервам по този начин? Разбира се, че мога. Супер! Имаме всичко нужно. 20 факли. И къде отивам на експлорация? Някъде тук. Надолу има ли път? Да, има. А, аз тук съм бил вече. Точно така. Но трябва да сляза по-надолу. Да се надяваме, че наистина ще има нещо хубаво. Този мод почна да става интересен. И виждате, вече се развиваме. Имаме си дървета, имаме си храна. Не виждам никакви материали обаче. Никакви материали не виждам. И не знам откъде ще ги са добавяме с тях. Но съм сигурен, че ще разберем. Най-вероятно ще трябва да превръщаме едното в друго. С магия и тем подобни. Хайде да видим, например, Iron. Iron. Къде се взема Iron? Iron Nugget. Ха-ха, ще трябва да се занимаваме с пчели, с... С какво ли не? Essence of Iron. Magical Crops. Оле-ле. В недъра най-вероятно имат, както гледам. Ха. Приятели, този мод е много странен от всичките модове, които съм играл някога. И мисля, че ще е много интересен и за напред. Понеже така като гледам, не виждам нищо като ресурси. И най-вероятно ще... Ох, не. Рип-ди-доди. О, храст. Тези храсти ще са ми нужни. Есенси. Този уич къде ме намери? Има страшно много уичове. И ще се върна сега до базата и ще се видим. Ха-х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 а
Така, сега се чуете защо съм такъв изтребител на сквиц. Защото... А, те ми дадат месо. Роу сквит. О, ще ядем, ще ядем. Ще ядем прасно месо. И да, докато копах тук за аш, за да си направя още мутаген. Приятели, видях тези сквиц и сетих, че за... Това ще ми трябва за един от предмети, които гледах, ми трябва така нареченото инкче. И викам перфектен момент. Е така ходя, копам колкото мога, защото ще ми трябва страшно много аш. Ще ми трябва и бон мил. Сложна работа. Ще видим, сега е много интересно откъде ще набавяме ресурси. Играта още не е запознала с този етап на игра. Защото виждаме, че няма абсолютно никакви ресурси никъде. И най-вероятно ще е от, както казах, от билки и такива неща. Което ще е много забавно, ще си направим някакви мега якти ферми, сигурен съм. Тук само да погледна вътре дали няма нещо. Нещо. Нещо няма. Тая вода е много интересна. Ха-ха, апдейтнах водата. Аз съм царе.
Искам и скоро да почнем Mariculture да се занимаваме, защото вижда тема океан, ще се доодисаме, ще си направим лодка. Mariculture е много интересен мод, приятели. Сигурен съм, че много от вас не го знаят и не се занимават. Това е мода в Blast Off, който е с онзи наковалнята и с казана, който използвах супер много. Това е този мод, но съм сигурен, че вие не сте се занимавали in deep с него. И ще ви е много интересно, както си правим акваланзи, ще влизаме под водата, да търсим най-различни неща. И тук дали още дървета са пораснали супер, ще мога да си направя останалите брони и да се чувствам по-стабилен. Така че, колко ще събера. Няма ли да ми се направи някакъв... Искам... Silver Bell Wood. Какъв си ти, бе? Те да не мутираха. Искам... дърво, което ми дава плодове, честно да си кажа. Би било много, много, много добре. А да, между другото, много ме е... Какво почна да говоря така странно? Много ме е кофти, приятели, че котката ми избяга. Всички ми писахте в предния епизод. Котката ти избяга, котката ти избяга. Да, знам, котката ми избяга и ми е кофти. Ще се фаним нова, така че... Don't you worry. Хоп. Едно дърво не ми стигна за моята каска. И да, вече имам 3 армор. Вау. Such master. И ще ми трябват и саплингите, защото от тях може да правим аш, ред санд. Така, само да видя това. Това прави ли се на манджа? Това се прави на фиш фидър. Automatic фишер. Ууу, чанта. Automatic. Това е подводна чанта, най-вероятно. Калмари, манджа, калмари. Ахахахо, аз обожавам морска храна, приятели. Не знам дали знаете. Но ще хапнем едно калмарче. С удоволствие имаме също рол калмари, рол сурлик. Дали ще стане? Да, ще стане манджата. Трябва да видим и тези, къде да ги заседя временно. Ето е тук, ще се временно. Много хора са ми казали, че трябва да са под земята, но видяхте предния такова, бяха без проблеми. И тинкър конструктивен. Дай ми тя. О, ябълка! Ябълка! Ще гледаме да запазим по една от двете саплинги само, понеже ще са ми нужни. Така, сега слагаме... Тук горе искаме да видим дали ще стане от тях. Къде отиде? Някой път тая игра ме удивява, приятели. Почва да гориш. Yes! Почва да гориш. И искам да ставаш аш. Искам да ставаш аш, защото ми трябват саплинги от тези хубавите. Да, става. Добре. И кога стана? Пак вечер. О, да. Бях прав, приятели. Виждате? Не са ми нужни да го правя по този начин. Те сами се спредват. Сами се спредват, което е супер готино. Само трябва да ставам двойнието е такива. И сами се спредват хубавите шагъркенчета. Мога да си ги обера, те се реплантват. И скоро ще си направим много голям ферминг стайл, къде ще имаме от всичко по нещо. Оха, че и храната почва да свършва. Тя са двойни, а така. И сега ще има тук бой пак, нали? Сечно на бой. А така, мандре... Не! Брей! Къде си? Добре, аз сега ще си направя малко мутагени и ще се видим след малко. Ендермен, приятели. Ендермен! Имаме кое за Ендермен. Да го бим така начин. Уху! Big mistake, I'm dead. Big mistake, I'm dead. I'm fucking dead. I'm dead as a dead can be. I'm more dead than every dead man in the world. I'm just dead. I'm dead! Не, моля те, не. Разкарай ми се от колата. I'm not dead. I'm not dead. I'm not dead. Ендер мини ме уби току-що. Ах ти, ендер мини. Тъмън щяхме да ходим наистина на... и там сме. Наистина щяхме да ходим на едно експлориране много кратко. Щяхме да ходим да дълдисваме, защото щях се направя шнорхел, приятели, за един от квестовете. Но ме убиха. Разбира се, точно шибаните глупави. Там, какво се е случило? Шибаните глупави ендермен. Защото исках един енгейджна да убия. Защо два енгейджна? Не разбрах как стана този номер. Мерси. Но номера беше, че хубави хора. Ендермена ми трябва, за да мина квест. Ма това беше май грешен ендермен, така ли иначе? Защото този беше Ender Mini. А мен ми трябва нормален Enderman. А, той е тук още. Здравей, брат. Няма да бия. Няма да бия, брат. Къде ми е гроба?
Дай ми гроба. Дай ми уепана. И рунд номер 2 нека да започне. На колко си е? Мри! Ха-ха-ха-ха! Ендър перли! Ендър перли, ендър перли. Така. Напредваме. Искам да видя колко... грейвстон. Ето ще го оставя. Е, не мога го оставя. Не, не ми е дал ендърмен да го мина. Кофти. А, това съм го минал. То няма значение какви саплинги са. Добре, добре, добре. Ще се взема все пак ок саплинг, защото нямам. И трябва ми петъл апотекари. Това вече съм го правил. О, здрасти. Идваш да дариш своята месена. Благодаря. Това вече съм го правил, но както и да е, ще го направим отново, защото ще ми трябва за квеста. А сега исках да направя шнорхел, приятели. И точно това смятам да направя, да отида се да отдисам. Шлец, шлец, шлек, плек. Жмлец, глюц. Шклик. Оп, и ми дай директно книга. How to dive. How to dive. Мен ще ми трябва и такова нещо. Аха, шнорхел. Шнорхел are your basic diving gear. They will extend the length of time you can stay underwater, providing you a small amount of air every now and then. Air pump. Акваланзи. Аз нямам такива, бе. Нямам такива, мой. Добре, чайте да видим квеста, защото в квеста ще пише най-вероятно. Това ще го направим после. А, сега ми трябва ето този квест, не. Къде си е квест? Ето го. Не. Къде е този квест? Премалко го отворих и го видях. Аха! Ето, имаме вече, имаме втора част. Да направим, да намерим Pearl Oyster. И, приятели, отиваме се да отдисаме и това ще е нашата цел, да намерим Pearl Oyster като, края на, като за край на епизода, приятели. Така че, ном, калмари. Няколко сървинга от калмари. Супер калмари. Супер яки калмари. Той хляб вредно ще го оставим, Мадхока ще се го запазя. Тази книга ще влезе при другите книги. Много неща наведнъж взех да правя отново, но не прече. Важното е да се забавляваме. Сега. Мога ли от тук да скоча горе? Тук не мога. Добре. Ето там ще минем откъдето. Сбяга нашето котенце, което е супер кофти. И сега хоп, хоп. Ангард. Шлъц. Много, много тъпо бягам назад. Сега, да сложим шнорхела. Солфрей. Куп, аз съм водолаз и днес отивам за риба. И по-скоро отиваме за перлички. Отиваме за перлички, приятели. Не знам колко време ще оцелее във водата, но сега ще видеш. О, много по-добър е. Това стига да виждах нещо. Не виждам нищо, хубави хора. Защо не виждам нищо? О, перва, може. Ай, не ми възвърна въздуха. Добре, охо, така е много по-добре обаче. Дали ще намерим перла или няма да намерим? Това е истината. Момент да видя дали не мога да осветля малко видео сеттингс Moody. О, мога бе. Я набрайт бързо. Стига сме се мъчили с този Moody. Аха, тук има животни. Но не виждам нито един Pearl Oyster. Може би да отидем до морето ли? Да, нищо не виждам. Не ми се пълни въздуха, обаче забелязвам, така че... А, може би ще успея да го напълня, ако... Само да тестваме, докато съм тук, така ли нече. Ако сложа, ето е така, хоп. Да. Добре. Значи, знаеме превантивни мерки. Ако се наложи... О-хо-хо! Здравей! Точно тебе търся. Сега... Хоп! Взехме му перлата. И ми даде и такова. Уичардс... Аха... И ще си... Чакай сега. Чакайте да видим дали ми трябва... Дали ми трябва самото нещо или не е нужно. Не, ще трябва да си я взема. И знам, в Bust Off, нали се чудех как да правя перли, за да направите перла, трябва да вземете и да му поставите пясък в устата и тя ще направи евентуално перла. Хайде ли? Ще станеш ли мой перло? Аз съм много зле, нали, взех си... Може би е така, ще стане по-бързо. Да, хоп, паланка! И
Отиваме до базата сега и ще си направим място, където да си харвестваме перли, защото тези перли ще са ни страшно нужни. Ще разберете за какво най-вероятно в следващия епизод, понеже това ще е края на епизода. Имаме си перла, чайте да комплитнем квеста. Ще ни дадат 7. И не ми открива повече, защото трябва да минавам още квестове, за да комплитвам още неща. И да, много интересно. Взех да минавам... О, тук виж. Спелунки. Аха, трябва... И, а, уаха! Yes. Така. Ще трябва да... Little lies underground for you accept the monster in the dead. У, аз не знам... Аз това го намерих, дай, ще ми трябва да направя 16 такива. Yes. Ох, той модпак е много приятен, хора. Много обичам такива модпакови. Сериозно, такива, които са по-нестандартни, защото виждате, че няма ресурси, няма нищо в този умрял свят. Точно като в... имаше един коментар в реалния живот. Там има ойл, между другото, не знам дали ви показах, което ще ме е нужно 100%. И голямо дърво. Кости е, брат. Голямо дърво. И добре, че не си направих мутагена, понеже няма да ми е нужен. 20 сървинга, защото каквито и саплинки да имаме действат, виждате, това дърво е огромно, което е супер яко. Така, сега. Най-вероятно в другия епизод ще тези 8-те перли ще си направим като кладенче тук някъде и ще си направим ферма за перли и ще си направим Mariculture Place. Най-вероятно е тук ще ни е Mariculture Place, защото сега не остана никакво време в този епизод. Само да погледнем тази книга каква е. Аха, огледало, но ние нямаме никакви такива хубави неща, още нямаме. Нямаме никакви ресурси. И евентуално първо ще трябва да се занимаваме с ето тези господинчовци, които се надявам да пораснат. И имам ли тук? Аз имам 7, ще ми трябват още 9. Още 9 ще ми трябват, за да минем този achievement и да ми даде Force of Habit и да ми даде Essence и Berry Bush още 6 и цели дрешки. А това какво е Force Habit, нямам си на идея. И за другия епизод ще съм си подготвил петал апотекарито да направя и да почваме с магията. Магията ще ни помага мега много. Целият този мод е около магия, момчета и момичета. Има и механични неща, не се притеснявайте, ще имаме и смелтарите, ще имаме всичко. Но като за сега много добре се развиваме, направо не мога да повярвам, че толкова прогрес правя бързо. И да, аз бях Дидоди, приятели, в дървени дрехи днес. Хей, надявам се епизода ви е харесал. Ако ви е харесал, щупете лайк бутона, защото това страшно много ми помага, колкото да не ви се вярва. Когато лайквате бутона, така ми помагате други хора, които търсят този модпак или какъвто и да е модпак на Minecraft, да излиза моето видео по-напред. Това е цялата истина, защо ми трябва тези лайкове. Това е единственото, което печеля повече хора да гледат клипа. Споделете го с приятели. Аз бях Диоди. Следващия път. Чао!